В рубриката «Изкуство по време на пандемия» днес ви срещаме с един от най-обичаните български актьори – Ники Сотиров, който споделя пред камерата на Канал 3 за своите творчески проекти, свързани с киното, театъра и музиката. Как ситуацията с пандемията се отразява на артиста и какво го крепи и му дава вяра, вижте в следващите минути. Всички приятели на Канал 3 да са живи, здрави, Бог да ви пази, да ни пази и да има изкуство, да има изложби, да има отново театър, да има отново кино, защото без култура ние сме мъртви. Ние може да изликуваме тялото си, но без култура то ще умре. Затова, за да има живот, трябва да има изкуство, да има култура и най-вече да има вяра в Бога, че утре ще бъде един по-добър ден за всички нас. Всички живеем с надеждата за това и в този ред на мисли. Какво предстои за Ники Сотиров в близките няколко дни, свързано с театъра, свързано с музиката или пък още нещо? Аз имам 4-5 представления на открито с три котки на покрива. Говорим с Бойко Илиев да възстановим жертвата заедно с Елена Петрова, да възстановим моя моноспектакъл, откриването на Петър Торини с Теодора Стефанова и Антон Пиперов пиано. Въобще много работа в театъра. Проекти за телевизионни проекти, за интересни филми. Надявам се, бях пред снимки в един много интересен американски филм, където имах трета мъжка роля. Дано да се върнат братята американци и да го направим. И от тук нататък много мечти, но, както се казва, ние предполагаме, Господ разполага. Тази пандемия беше най-категоричния апотеоз. Тая шега, най-лесния начин да разсмееш Господ, като му разкажеш за плановете си. Не нашата работа, не нашето изкуство, животът, светът спря, въобще спря. И мисля, че това не е случайно. Това е един друг катарзис. Смятам, че Чаплин го е казал, че ние всичко друго, ама не сме господари на природата. А ние дори не сме наематели, ние сме туристи и Бог е нашия гид. И каквото каже, това се случва. И аз дълбоко вярвам в тези думи на най-големия мим на 20 век, на този гений. Мисля, ще този коронавирус накрая да спре. Господ да ни помилва, както винаги, и да си научим кармичните уроци. Това, което спомена в началото на интервюто е, че ти си иска да говориш повече за изкуство и по-малко за COVID-19. Безспорно обаче той е все още част от живота ни. Този период на карантина за теб обаче беше и до голяма доза творчески. Какво успя да сътвориш? Това е така. Върнах се към много киносценарии, към много пиеси. Рисувах страшно много, писах, свирих страшно много. Много съм щастлив, че за голямо съжаление на 13 април на Цветница си замина един от легендарен български артист, музикант, композитор, певец, клоун, мим, Николай Ганчев Руди, Бог да те прости, Руди, където и да си, прави изкуство и живей безсмъртния, играй безсмъртния етюд на живота си. С него направихме преди много години една песен, тя се казва «Възрастта Христова» и благодаря на Богдана Желявска, председателя на Асоциацията за подкрепа на децата, с две от най-талантливите деца, Валерия Войкова и Валерия Стоянова. Ние изпяхме това парче и направихме един прекрасен клип с Мишо Янакиев. Това е една памет, един трибют към паметта на много големи актьор. COVID-19 няма нищо общо, просто Бог го прибра. Все съм чувал, че на Цветница, на Великден, на такива най-светли празници, Господ прибира хората, които най-много обича. Но милост за живите, както се казва, на нас, които оставаме, ни е много мъчно. И остава паметта и остава вярата, че са отишли по-добър живот, на по-добра сцена, пред по-добра камера. И, както се казва, Бог да ни паси. Шоуто обаче трябва да продължи. Нека завършим положително към зрителите на Канал 3. Какво е посланието, което ти би искал да им отправиш, за да подкрепиш техния дух? Кураж.
вяра, много надежда. Да гледаме напред с благодарност, нагоре с молитва, надолу с покаяние и всички около нас да бъде любов. Само любовта може да спаси света, нищо друго. А той много се разклати, трябва да внимаваме. Празен финал. Слагаме маските, махаме очила, слагаме маски. И както се казва, да живее България!